Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как се прави Minecraft сервер. Първа стъпка, влизате в minecraft.net. Така, ще направя... Няма да е толкова дълго клипа, защото, нали... да може да се качи. Download. Цъкате, изтегляте Minecraft на server.exe. Запис на файл, естествено. Това може да го затворите. Бързо се тегли. Лагна, защото качваме едно видео. И да. Междувременно изкарвате го на десктопа и си правите една папка. MC сервер, кръствайте си, както си искате, и отваряте файла и сега ще видите, вижте, ето създадаха се нови файлове. Значи, ето инсталира се. Аз ще го изчакам, за да не пазвам клипа, да смесвам клипове и такива глупости. Аре, по-бързо е. Аре, бе. Значи, пишете стоп. Ама не натискате Enter и когато изпише това done, цъкате Enter. И Stopping the server трябва да изпише, това го минимизирайте. Или ако искате го изключите. Но аз ще го минимизирам, защото бъгва ми са. Значи да почнем отгоре надолу. Това level name, така, нищо. Това ако искате да се биете, ако искате да се бият играчите, аз ще го оставям пауз. Така, level C, server IP, тук пишете IP-то на своето хамачи. Това е моето IP. Online мод, задължително, това е най-важното, да го направите на фалс. Опа. Това ако искате да се бият играчите, в смисъл PvP или да е сервера, но няма да е PvP. Това ще е тест сервер. Тук колко човека... Аре, 11 човека. Не, абе, да се го ставим на 10. Това ако искате да ви спамва монстъри, ако не искате, направете го на фалс. Това е какво да ви пише от долу. Айде. Така, затворете го и го сейфнете. Задължително да го сейфате. Много лесно става сервера, просто много е лесно. Minecraft сервер цъкате, за да стартирате сервера. И това трябва да го минимизирате, без да го затваряте. И влизате в вашия Minecraft. Опа, понякога ми дава такава грешка. Какво се прави? И значи... Айде бе, по-бързо бе. Значи, мултиплеер цъкате. Аз ще цъкна от Direct Connect. Значи, 5, 51, 22, 211. Не е задължително да пишете нали, тези две точки. И 2, 5, 5, 6, 5. Опа! Не знам какво стана, чайте. Ето, ще лагва от началото. Много. Но като се поразходите малко, няма да лагва. И да, по
Показах ви как да си направите Minecraft сервер. А в другата част на епизода ще ви покажа как да влизат вашите приятели. Не, още сега ще ви покажа. Отваряте контрол панела. Значи, Windows Firewall. Allow a program of filter. Това е най-горното, просто няма ви го чета. Добре, айде цъкай, бе. Значи, отивате надолу. Значи, тук добавяте програма. Цъкнете го, натиснете Browse и изберете от десктопа си ето това, Minecraft сервер. Щом го изберете, цъкнете Add. И ще ви се появи ето аре бе, ето това. Отбележете хиксчето. Аре бе, от тук бе. И тия двете хиксчета ги отбележете също. Ако не ви става да влизат вашите приятели дори и така, значи проблема е, аз пробвах да дам хиксче на тази Java тук и тия тук и стана. И просто цъкнете OK, изгасете от това и си играете във вашия собствен Minecraft сервер. Така, надявам се да съм ви помогнал. И да, това беше от мен, Vex Dona 02. Коментирайте, оценявайте и да, чао!